Ето и новата жилетка, която ще си правя. Пак по същия модел, защото е много лесен, много ми хареса, много удобен и докато не се направят два еднакви ръкава, няма да спа да се я правя, да се я плета. На предната, например, ми останаха 3 бридки, сега на тази ми остават 5, но това няма никакво значение, защото това после се прибира. Обаковата страна, тази страна, и се получава ето това красиво. Връждата, когато се взема, ето тази аранжирана, постепенно ще минава. Горска вълна е връждата на фирма като съставът и е 5% мохер, 15% вълна. И 80% премиум акрил. Едната гранка е 150 грама. Това са 810 метра. На номер 5 и 4 се плете. Аз плета в момента на номер 4, макар че тези жилетки по принцип се правят на 7 номер. Просто по-бързо стават. Аз ще си я плета на 4. С 4 номер в момента разполагам. Съвсем леко се вижда 4 номер. Диаграмките. Пере се на 30 градуса ръчно. Не се глади и всичко друго е задраскано. Даже на шиш го дават 2,5 см кука. На 2 шиша 3,5-4. Аз плета на кука 2,5, аз плета на 4. Значи ще стане нещо много красиво според мен и удобно. Не толкова разтегнато, колкото тази, макар че тази също се ми харесва. Ето тази Аз така казвам разтегната, но тя не си разтегната, просто ръкавите двата са два различни, а искам да се направя две еднакви ръкава. Ами това е за сега. Довиждане и до нови срещи!